Ванеса Димитрова е на 8 години от село Белозем, община Раковски. Пее от 1 година. Нейн музикален педагог и преподавател по народно пеене е Ирена Неделчева, която открива и нейния талант. Изпълнява поп, джаз и народни песни. Носител е на редица златни медали от национални и международни фестивали. Най-много се гордее със златния приз от международния фестивал Българска душа на свята земя, град Бат Ям, Израел. Ванеса, здравей! Можеш ли да ни кажеш кой или какво те насочи към пеенето? Бях малка и посещавахме клуб по пеене. Мама ме насърчаваше да продължа и аз продължих и така открих моя талант. Какво значи пеенето за теб? Пеенето за мен е моят живот. Можеш ли да ни кажеш какво ти взе пеенето? Пеенето нищо не ми е взело, дава ми много. Разкажи ни какво ти дава пеенето. Пеенето ми дава радост, криле на сцената и да се чувствам добре, когато пея. Кажи ни, моля те, какво изпитваш, когато застанеш на сцена пред всички хора? Изпитвам различни емоции. Горда съм, че съм българка и че изпълнявам български фолклор. Каква е твоята мотивация да продължаваш и как се виждаш в бъдеще? В бъдеще се виждам като една известна певица. Как можеш да ни мотивираш да пеем, да се занимаваме с пеене? Слънчице мило, мамино, я изгрей, слънце, я изгрей, рано ми рано в неделя, та да огрей слънчице, бащини равни дворове и 3 табора високи. Пожелай нещо на всички, които те гледат. Пожелавам да са живи и здрави и да винаги да следват мечтите си. Искам да благодаря на моето семейство и на моята ръководителка за търпението и уважението.